Здравейте! Намираме се в хотел Боженци, на едно прекрасно място в планината, в гората. Малко сняг е останал, но има колкото да ни радва и гледката да ни радва. И тук сме на тимбилдинг на екип Team Vision 21. Събрали сме се страшно много партньори. В момента всички са в басейна, но ние не сме от плуващите, така че тук сме седнали с моята партньорка Дани Глигова да пием прекрасен чай и да си поговорим, да обсъдим някои неща, които да споделим и с вас. Като сега, здравей, Дани! Здравей! Как се чувстваш? Изключително приятно, вдъхновено. Чудесно, просто атмосферата е уникална. Като всички, всички се чувстват, всички са усмихнати, весели, всичко дават от себе си. Току-що виждам, че и от Варна пристигна партньор, но после ще го поздравя, сега да споделя с вас. На мен ми е много. В смисъл, аз знам кога стартира Дани Глигова в ЛР, но ми е интересно да я попитам как реши ти, че това е твоето, че искаш точно това да правиш, с какво започна, с какво стартира в ЛР? Много интересен въпрос и много важен за мен. Защото аз реално, като реших да стартирам в ЛР, не знаех нищо. Не знаех нищо за компанията, не знаех нищо за продуктите. Единственото, което знаех, е, че познавах те, госпожо Димитрова и... Визуално? Да. И вашия син, господин Апостол. И съответно, вие ме грабнахте с вашето присъствие, с емоцията, която предавате. Оттам другото, което бях видяла, е една реклама в Facebook. Секунда, ето го един другия ни Здрасти, Краси! Много се радвам. И така посрещнахме и нашия партньор от Варна, толкова километри минал, но за такова събитие и такъв екип, човек какво ли не прави? Да продължа с историята и въпроса, който ми зададе. Първото, което ме грабна, както казах, бяхте вие. Тоест, средата, емоцията и това какво се случва. Има винаги динамика, но винаги има нещо, което да научиш да се усъвършенстваш. Това е нещото, което ме грабна първо. Второто нещо, което ме грабна, точно тогава, когато аз реших да стартирам, беше излязъл един бюти елексир. Той е нов продукт, аз старите не ги познавам, но просто виждам реклама на този нов продукт. Не реклама, една партньорка в интернет, просто следвах я тази жена и много ми хареса това шотче, което тя презентираше. 5 в 1 за дамската красота. И казах, не, аз това трябва да го пробвам. И разбирам, че то е от ЛР. И аз казвам, че аз познавам Елза Димитрова. И това беше моят старт. Така, първо заради вас и след това, защото ме грабна, естествено като жена, нали, бюти елексир, 5 в 1, здраве, коса, кожа, ногти. Че как човек да не стартира? Коя жена? Това беше моя старт. И от тогава на седми всеки ден се влюбвам повече и повече в знанията, продуктите, които пуска компанията и съответно екипа, който постоянно ни учи на нещо. Постоянно имаме обучение, постоянно имаме събития, от които да гребем с пълни шепи и да се развиваме. И това беше реално, моя старт беше емоцията, средата и след това вече научих за здравето и ползите, които могат да получат продуктите. Да, чудесно. Да, наистина Дани Глигова стартира с бюти елексира, който е един уникален продукт на компанията и тогава беше чисто нов, още в самото начало, който всички от нас го ползват, тъй като компанията на нас не дава една възможност, прекрасна възможност да ползваме някои продуктите с абонаментен план, което значи, че ние сега го поръчаме и си го получаваме всеки месец, до когато искаме. С този абонаментен план ние получаваме още
допълнителен процент отстъпка от цената, която е дадена на партньор. Което е чудесно и така можем много дълго време да ползваме повече и повече продукти. Да, беше много достъпно. Да, и аз по този повод съм донесла бланката за тази програма. Сега ние наричаме Health, преди беше AutoShip. Програма Health, програма за здраве. Абсолютно всичко, което е включено в нея, е свързано с нашето здраве. Както Beauty елексира. Ето, това е програмата, с която стартира Дани Гликова. Във времето програмите може да се променят всеки един месец. Примерно този месец искаш да пиеш алоe. Пускаш си мейл до компанията, моля този месец да ми бъде променена програмата на еди кое си алоe. Защото имам... това е толкова много ми помага, но няма да говорим сега толкова за продуктите. Съмнение няма качеството, да. Колкото, исках да попитам тази програма, AutoShip или Health, както сега вече я казваме, тебе устройва ли те, на тебе харесва ли те, допада ли те, какво ползва взимаш от Тя не че ме устройва, тя просто е мой начин на живот. Защото откакто аз стартирах в компанията с Beauty Elixir, след това вече започнах да си сменям и да пробвам всички добавки, защото то с течение на времето разбираш всички ползи от тези неща и започваш да пробваш. И вече 4-та година аз не я спирам абонаментната програма, защото виждам, че няма смисъл. Значи не може да имам абонамент за телефона си, интернета, телевизията, но да нямам абонамент за здравето. Просто е загуба, ако не се възползваме. Така че възползвайте се и вие, а ако искате повече информация, пишете.